Здравейте, уважаеми зрители на Beat TV, намираме се тук в нашето импровизирано студио къщата на маймуната. Това съм аз, Пьотър Пламен, до мен е Hulk Shining. Сега специално с него ще поздравим нашите любезни домакини и разбира се Цвят Деян. Къде? И къщата на маймуната, къщата на маймуната, седнахме да побичи маляк. Къде? В къщата на маймуната, в къщата на маймуната, седнахме да побичи маляк. Навън е горещо, но пак съм маляк. Дишаме тежко, но винаги в такт. Пее сърцето или кува децето, аз съм птица в небето и летя на тебето. Да побичи маляк, да побичи маляк.